Подпалиха 7 коли в гараж в столицата. По неофициална информация, автомобилите са собственост на бизнесмена Николай Банев. От мястото на инцидента сега включваме Росен Цветков. Росен, здравей, има ли вече яснота дали палежът е умишлен? Здравей, Ирина. Продължава огледа на полицията, както и сами може да се убедите. Няма как да ви покажем отблизо запалените автомобили. Всъщност те не са 7, оказа се, че са 10 и със сигурност са на бизнесмена Николай Банев. Това той потвърди и по телефона преди малко успях да говоря с него. В момента той е разпитван от полицията. Това, което знаем, е, че палежът се е случил около 21 часа с нощи, като автомобилите са на стойност около 1 милион лева. Банев казах по телефона, че знае кои са поръчителите, кои са извършителите, както и кой държи чадъра над тях, но конкретни имена не назова, защото няма доказателства. Да припомним всъщност, че това не е първата атака срещу Николай Банев. В август месец имаше още един палеж на дома на Банев. В имуществото му имаше и произведение на изкуството също на голяма стойност, около 1 милион лева. Това, което каза пред мен Банев още, е, че има пряка връзка между палежа и участието му като кандидат-президент в кампанията, която приключи скоро. Очаквайте още подробности и думите на Банев по-късно днес. Росен Цветков, благодаря ти.